Здравейте, аз съм Момчо от Мобайл Алгерия, директно от щанда на Sony на мобилния конгрес, където в момента пред мен е новият таблет на компанията Sony Xperia Z2, който наследява познатия Sony Xperia Z, представен в началото на миналата година. Устройството е изключително впечатляващо, тъй като е много тънко. Говорим за дебелина на корпуса от 6,4 мм и тегло под 400, след това е много леко, под 440 грама. Отново е водоустойчиво, има така интересна позната конструкция с заден панел, който е така устойчив, покрит с меко надопир покритие, против приплъзване. Устройството отново разполага с 10-инчов Full HD екран, но вече включва по-мощният процесор Snapdragon 801, комбиниран с 3 GB RAM памет за по-бърза работа. Дисплеят е 3 Luminous с много, много големи ъглена видимост. Батерията е увеличена до, всъщност не съм сигурен дали увеличена, но всъщност на 6000 мАч, което определено би трябвало да осигури значително време на автономна работа. Основната камера е с резолюция 8 мегапиксела. С XMOS сензор. Отпред е добавена 5-2 мегапиксела камера. Подобно на Xperia Z2 присъства технология, цифрова технология за елиминиране на околния шум, която отново работи с специални слушалки на Sony. Отпред така откриваме още и предни стерео високоговорители, които компанията казва, че са извънено ефективни, тъй като използват специална технология с S-Fox. Устройството ще предлага селфи възможности. Към него може да се използва този Bluetooth дистанционно, което служи за контрол на мултимедийните функции на таблета, но освен това става и за провеждане на разговори, тъй като има микрофони, слушалка. То също е водоустойчиво, което означава, че двете без проблем може да вземете двете край басейна или край морето, което всъщност Sony не го препоръчва заради солената вода, но край басейна спокойно може да се провеждате разговори с таблета, ако изберете LTE версията.